Здравейте отново, здравейте и на 20 декември, за да кажем честит рожден ден на тези, които са родени днес, но и да има разказ за техният рожден камък, който е аметист. И по-специално тъмен аметист. А повечето хора ме ясно, че аметистът е вид кварц, който съдържа в своята структура желязо и следи от други минерали. Кварцовете са с твърдост 7. И когато става дума за кварцове и за нашия духовен път и нашето пътешествие, тезата е, че именно кварцовете са най-добрият наш помощник за това да се свързваме с тези посредници, нашите водачи-пазители, които пък от своя страна да ни свързват с божествената воля. Когато става дума за аметисти, има много видове, като бранденберг, шеврон, какоксенит, рутилиран, канадски, веракрус, едно камъче аметрин, което аметиста е част от него, но в случая става дума за един много хубав, наситен, тъмнолилав аметист, който ще си говорим днес за него. Когато става дума за аметист, имаме един прекрасен помощник, един прекрасен талисман, един прекрасен инструмент, когато става дума за творчески изкуства, особено когато става дума за един такъв по-тъмен на нюанси аметист. Имаме помощник, който да ни подкрепя в начинания, при които трябва да се създават нови неща, да се постигат оригинални резултати. Обаче трябва да използваме инструменти и методи, които сме използвали преди. Някои казват, че това е камъка на художника, камъка на композитора, камъка на изобретателя, на поета. Но при всички случаи, ако имаш възможност, си вземи едно парче или един клъстер от аметист, и го използвай там, където твориш, за да може той да увеличава, да фокусира и да усилва твоите творчески елементи, твоята универсална жизнена сила да бъде увеличена и да бъде по-полезна за теб. Другото име на аметиста е селечител. Един много ефективен помощник за лечение на хора, растения и животни. Ако аметиста е геод или, както аз обичам да казвам, диви камъчета, ще бъде още по-полезен, когато се постави там, където растенията по някакъв начин не са особено добре растящи или пък някое място, което животните избягват да сядат. Което означава, че именно аметист е инструментът, който да използваш, когато по някакъв начин се установи, че има някакви отрицателни земни енергии, било то в сграда, било то в жизнено пространство, твое лично. И по този начин там нещата да могат да почнат да се променят. Всички кварцове са високовибрационни кристали. И тук имаме един, който е тъмнолилав, за което се смята, че много добре и много здраво предпазва от така наречените психически атаки. Паранормални увреждания или лоши желания, като връща тази енергия обратно там, където е дошла, след като я трансформира в положителна и любяща енергия. Разбира се, има различни ритуали за това как да се използват различни кристали и минерали. Има много такива, свързани с аметист, свързани с слънцето, с луната, с различни билки и благовонни растения. Но за всеки, който търси спокойствие, баланс и мир, за всички хора, които имат някакво нетърпеливо чувство в себе си, ето тук има един помощник, който може да използват много лесно, защото натуралният аметист е много лесен за намиране. Естествено има и ненатурални, има създадени аметисти. Те, разбира се, ще бъдат малко по-евтини от естествените. Има една легенда, която е свързана с трезвеността. Но когато става дума за трезвеност, тук не става дума за буквално пиянство. Това е още една метафора за това да имаме чиста мисъл, да бъде нашата мисъл по-ясна. Именно тази способност да бъде активирана и засилвана, когато се използва аметист. Защото хората сме емоционални и понякога различни видове емоции могат да замъглят нашите преценки. Но пък затова ние имаме този помощник, за да може нещата там да са по-ясни, по-конкретни и по-чисти. Защото благодарение на различни емоции ние можем да бъдем не особено правилно или коректно
насочени към някакъв оптимизъм или някакъв песимизъм, което няма да отползва на никой. Имаме прекрасен представител на виолетовия пламък, който носи много силна енергия на духовно и емоционално ниво за изцеление. А когато става дума за мощност на кристала в духовен и лечебен план, именно виолетовия кристал е един от най-мощните камъни, които са представители на виолетовия пламък. Именно този тъмен аметист. Именно с помощта на този инструмент, на този прекрасен наситен аметист, ти ще можеш по-лесно да правиш контакт с духа. Ще можеш да имаш по-голямо спокойствие на ума, защото ще можеш да се чисти тази негативна енергия от твоето аурично поле. Принципно всички аметисти, всички цветове на аметист, всички нюанси са много полезни, когато става дума да се лекува ауричното поле, да се заздравява, да се отремонтира, ако има нужда. Не на последно място имаме един много красив помощник, когато става дума за този наситен виолетов цвят на този аметист, както древните са казвали, скъпоценен камък от огъня. Не на последно място, той е ценен от десетки хиляди години назад във времето и понякога назад във времето е струвал повече от диамантите. Някой свързва този камък с февруари, някой го свързват с Нептун, някой респективно в февруари го свързват с Свети Валентин и вярната любов. Не на последно място е и епископския камък, който носи енергията на огъня и страстта, и на творчеството, и на духовността, но все пак носи и логиката, и умереността, и както вече стана ясно, макар и метафорично, трезвеност. Не само в древния свят, но и днес аметистът продължава да е амулет, талисман или помощник за защита, но в древността египтяните са го използвали именно за защита. И то, когато са пътували извън своите градове, защото са вярвали, че това ще ги предпази. Когато става дума за кристали кварцове, респективно за аметист, и когато става дума за енергията на кристалите и минералите от гледна точка на талисман на енергия, тук отново имаме една търсеща и една трансформираща енергия. Когато става дума за търсене, това е естественото влечение на нашия ум, да намираме път към нови хоризонти, към нови способности. Когато става дума за трансформиране обаче, тук става дума за промяна на вече съществуващи неща, които сами по себе си може да си достатъчно добре, но ние искаме да ги направим още по-добре. И тук имаме един красив помощник, който може да бъде полезен и в това. Основните ползи от този наш нов приятел е в това, че той внася усещане за спокойствие и яснота в всеки свят. Понякога световете на хората могат да са доста хаотични. Така че когато държиш аметист близо до себе си, ще откриеш, че имаш една утеха, едно заземяване, едно успокоение на иначе динамичния живот, който водим. Защото аметист центрира емоциите и може да бъде чудесен помощник при възстановяване на тези, които страдат от непреодолими емоции, свързани с скръб, загуби, тъга. И в един даден момент се оказва, че те всъщност могат да бъдат преодоляни, осмислени по друг начин. Именно благодарение на божествената духовност, която получаваме от този наш помощник. Има на няколко пъти разкази в този плейлист, където съм засягал темата с смъртта и с тъгата от тази смърт, от раздялата, която се получава между едни близки хора. И за това как може да се търси друга гледна точка, но в тази ситуация именно някои считат така наречената смърт за преход, за промяна, за скок към по-вишо съзнание или царство. Докато да, разбира се, има скръб от това да пуснеш някой, който си обичал. Но аз много често задавам въпроса така. Ти всъщност колко си уважавал и обичал този човек, който вече не е срещу теб. И ако ти си го обичал и уважавал достатъчно, защо въобще няма да се налага да става дума за пускане, защото ти просто ще уважиш неговото решение той да бъде някъде другаде. И
Защо да не се радваш на моментите, които сте били заедно, а вместо да страдаш за това, че не може да имате други моменти. Тоест отново приемане на настоящото такова, каквото е, но с благодарност и уважение към този човек, който очевидно вече не е тук. За да може да освободим другите емоции и те да не затъмняват нашия живот. Един прекрасен помощник и за тези, които са склонни да се ядосват бързо, са по-реактивни, за да може да се разсейват техния гняв, да получат спокойствие и така да бъдат по-успешни и по-здрави. Не на последно място, тук имаме един голям вдъхновител. Защото когато умът е спокоен и фиксиран и фокусиран, тогава можем да разкриваме по-лесно нови идеи и нови интереси, които са били затрупани от така наречения обществен живот или някакъв друг хаос. Не на последно място, с този помощник ще бъдеш насърчен да имаш по-спокоен сън, да можеш по-лесно да бъдеш обединен с твоето друго аз и така да станеш по-цял. И вътре в теб да има все повече мир, спокойствие и простор за творчество. Има хора, които не са се научили да взимат решения и взимането на решение за някои хора е голяма драма. Много, много напрегнати моменти. И тук обаче има един помощник, който може да помага да се освобождава вътрешната сила, необходима за взимане на решения. Защото живота поставя всякакви предизвикателства и понякога те смразяват хората и им е трудно да се преборят. Затова имаме един аметист, който дава мъдрост, дава вътрешно зрение, по-добро виждане по пътя, по който да се избере и да се върви. Имаме едно прекрасно камъче, свързано с коронната чакра, свързано с така нареченото трето око, енергийни центрове, които са много духовни. И когато те са стимулирани, активирани, почиствани, именно тези центрове ще могат по-лесно да свързват физическата и духовната сфера. Именно това са центровете, които са най-мощни в това да развиват нашите интуитивни възможности. И не на последно място имаме един много устойчив инструмент, който да противодейства на негативните енергии на външната среда. Вече стана ясно за това как по-точно действа и как помага. Но не на последно място той ще бъде полезен, когато става дума за емоционална манипулация. Аметист е много безопасен за физическото тяло, така че може да бъде използван по всякакъв начин. И като накит, и като декорация, и за изработване на елексири, и за директно поставяне върху енергийните центрове. Било то на челото, било то на слънчевия сплит, било то на сърцето, за да можеш моментално да усетиш как различни негативни емоции напускат твоето тяло. Има една традиция, която казва, че 33-та годишнина от бракосъчетанието се празнува именно с аметист. Стана вече ясно, че имаме един много силен помощник, когато става дума за третото око, за короната. Но това, което е хубаво да се спомене тук, че когато тези центрове са достатъчно добре почистени, те дават връзка с следващите етерични чакри. И понеже във всичките разкази става дума за това какво да комбинираме с нашия нов помощник, приятел, за това той да бъде по-успешен, респективно ние да бъдем по-успешни. Има кристали, минерали, други помощници, които много се обичат с аметиста. На първо място това всичките негови приятели, братя, които са от кварцовото семейство. С приоритет. След това може да се използва лунен камък, може да се използва аквамарин. Но това, което във всички разкази казваме, че при всички случаи трябва да се използват заземяващи кристали и минерали, които да действат като една котва на нашето духовно същество, да бъде здраво, вкоренено, заземено, стабилизирано в майката земя, за да можем да бъдем ние по-здрави. Разбира се, могат да се използват различни ясписи. Имаме в България много ясписи, имаме и гранат, имаме и хематит, имаме и черен турмалин, така че разни наши родни помощници могат да бъдат много добре използвани тук. След като бъдеш здраво заземен, можеш да използваш и високо вибрационни кристали, минерали,
в лицето на Римул Давид, за да вдигаш вибрацията на твоята система и по този начин никакви негативни и отрицателни същности да не могат да влизат в твоето лично поле. Разбира се, може да се използват и натролит и други представители на зеолитното семейство, както разбира се и танзанит, но всичките тези неща могат да се случват, разбира се, когато ти решиш, че искаш един или друг помощник да бъде комбиниран с този твой нов приятел. Защото ако и ти си като мен, човек, който има много и различни любими камъчета, кристали и минерали, тогава комбинирането може да бъде още по-лесно. При всички случаи, днес на 20 декември, стана ясно кое е рожденото камъче, а именно едно много тъмно наситено на цвят камъче аметист. На здраве на всички празнуващи днес и до нови срещи!